трябва да се снима цели за това, което е в залата, просто да има се представите. Добре, дошли. Благодаря, че ви дойдохте всички. Моето име е Николай и заедно с Николай ще говорим вашите водещи с днес. Първо ще нека кажем някакво думи да се видим в стартъп. Стартъп фондацията която има мисията на сърчи предприемачите в България. Ние дълбоко вярваме, че за да успее човек живота трябва да следва успеха на хората, които са спечели вече. Тоест хората, които са достигнали мечтите си, особено в бизнеса, това е много важно. Мечта, ще знаеш как да постигаш мечтите. Съдичето стартът е един форум, който в стил TED ви представя лекари, които са успяли в бизнеса. Старах се с екипа да стартъп по-бърз, да съберем доста казвам успешен брой лектори, с които да представят тяхните възходи и падежи от въпроси. Само за да кажем, да, това е проект от за екипа да кажа, че сме студенти от Югозападния университет и Американския. Последно време доста често ми се случва да работим в офис, което е твърде прекрасно, понеже двата университета са различни, имат различни виждания за нещата и така се допълваме добре, ще ги видите тези знания. Преди да продължим, бих искал да направя някои технически съобщения. Първата лекция ще е на английски. Ако имате нужда от превод, моите асистенти, които са изглеждат към нас такива бели тенски, ще ви дадат да слушавате за превод. Съответно, ако имате нужда от превод на английски, на български, т.е. български на английски, може да получите такива слушатели. Там ви го кажат. Също за хората, които са българи за медията, ако искате да се ползвате лаптоп, имам пригодени контакти в краищата на залата и ролата за лаптоп за wireless е отдадена на скапа, може да и в мрежата може да влезе да ползвате нашия интернет. Още нещо. Има малко промяна с програмата. Днес, по принцип, програмата трябваше да свърши в 5:30. Но в духа на стартъп конференцията ни приготвихме една изненада. Тоест, за които са планирали пътуване, ще ви помоля да имате предвид, че ще свършим след 6:30. И продължим с един бар, който имаме автор бар за тази вечер. Искам да благодарим на нашите спонсори, хората благодарение на които. Искам да изкажем безкрайни благодарности на Суперхостинг, компанията Суперхостинг за домени и за хостинг услуги, най-голямата в България. Благодарим лично на целия екип, че ни помогнаха. Също искаме да благодарим на Телерик. Ако се студент от него обичи, няма как да си чул за Телерик. И искаме да благодарим, че се съгласиха да ни помогнат както със спонсорство, така и с това, днес по-късно с мен ни разкажат как са построили най-голямата и в нас успешните български софтуерни компании. Това ще е доста интересна лекция. Също естествено да не забравим да благодарим на Алматер и на AOVG. Специално искам да изкажа благодарност на господин Дейвид Хилладен от Сайрус Рид и на Надежда Пенкова за това, че ни помогнахте да осъществим това събитие. Също искаме да благодарим днеското правителство за това, че ни помогнаха с финанси да осигурим превод в ефир професионална работа от вас. Също, ако някому въобще имаме осигурена вода от предела, считаме, че се вода от помената, отвънка има машини, могат да се сгуша водичка. Също така сме приготвили доста кейтинг в кафеалците, може да кажете различни лакомства, които ще се приготвили от кафетерията на ЕОБДЖИ за нас. Също така, пиано бар, искам да благодаря специално на пиано бар с господин Тандев и на Йоско. Те са ръководителите на бара. Помогнаха ни с тренировката, ход на промо парти тази седмица за те, които са били. Също ще ни помогнат с коктейла за закриването на конференцията. И тази вечер ще ни помогнат да се забавляваме на нашата. Също искам да благодаря на Котел Езерет, господин Ромен Долечиев и на Институт за предприемачи на Киско, които ще ни представят много леки гради, които ще дадем на 4 ентусиасти като вас, които са решили и се събрали смъртно да се представят бизнес идеите пред публиката и съответно да търсят финансиране за тях. Тази бъде Ревейта Фич. Мили не, да. Аз искам да благодаря на медийните партньори,
които са моите пари, е UBG Daily, които са вътрешния медиен партньор на университета и те ще заснемат цялото събитие. Ако желаете да ги видите, обърнете се отзад. Това си симпатично момче с слушалките. И също искаме да благодарим на Кирил Илиев за помощта, която ни оказа толкова голяма помощ. И графичният дизайн, който сте видели на всичките плакати, банери и така нататък, е изработен от Muzzle Creative на Коста Дамянов. Мисля, че това. Това не сме спуснали някой.